Здравейте! Казвам се Димитър Тодоров и в няколко последователни клипа ще ви разкажа за новият Helix 9 Site Imaging GPS на Hummingbird, за основните функционалности и настройките към тях, за някои тънкости и детайли, за това как да вземете максимума от тази уникална навигационна машина. А именно навигационна машина, защото уред, който съчетава в себе си класически 2D сонар, странично изображение, изображение под лодката, 360 градусово изображение, навигатор, GPS, картограф, радарна система, връзка с останалите системи на лодката. Значи това е много повече от обикновен сонар. Това е истинска навигационна система, която ни води към нови предизвикателства на вода. Helix 9, Site Imaging, GPS на Hummingbird. Down Imaging, изображение точно под лодката. Какво е неговото меню? Веднъж натискаме бутончето меню. Чувствителност на лъча. Усилване на лъча. Тук има едно подменю за чувствителност, за контраст на изображението. И различни степени на тази контрастност. По-висока, средна, ниска или изключена. Може би тази ниска е по-разумна. Така. След това следва отново рейндж обхват, горен обхват и долен обхват на изображението. Разликата трябва да бъде поне 3 метра между тях. Скорост на движение по диаграмата на Down Imaging изображението. 6 е предпочитана от мен скорост. Цветова палитра. Едно в синьо, две в жълто. Този цвят ми допада. Това също е хубаво. Седми вариант.